Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където с Бай Монстъра ще гледаме забавна компилация. А вие, ако искате още от тази поредица, не забравяйте да щупите тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте не в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, може да използвате промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в OZON.BG. Сега ви пожелавам приятно гледане. Там, Монстъра, това ще си ти, като ти дам вода да пиеш. Гледай през носа, бате! Да, съм по-скоро човека на поява кожа. Да, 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 ти си този. Значи на тебе, Букук. Лад. Ао, той се удари крака. Реклама! Орео! Уникалния Орео! Добре, брат, не може си толкова сакат! Пляс! И картофки, и всичко от Макдоналдс! Хедшот! Мале, искам да разкажа една сучка от даскалото. Някъде към четвърти, трети клас играехме на... на пералня? Или така ли се наричаше играта? Чакай, някакво играхме? Не, това беше вътре в играта. Нещо като моб в играта. Народна? А, на народна топка, да. И, нали, бях казал да правят пералня съответно. И играхме с някаква тежка топка, не знам, не беше баскетболно, но беше тежка. Човек оцелих едно момиче право в главата. И това ти казвам, директно с едно с пистолет я гръмнах, падна на земята и викам край. И си викаш оле. После беше излязъл от Сицилия човек, толкова тежко я изпомпах. Е, това е монстъра! Опа! Нещо не хвана дрифта хубаво. Това как изпръска! Еми така ти се пада, как го стряскаш. А, чакай. Чакай, тя да не го захапа? Не, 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 мисля, че... по някаква причина си закрил устата и... Това се забичи в коша. Това сме го гледали. Пляс! Затова нещо не да кажа. Оооо! Е, това е монстъра на фитнес. Е, това е монстъра вкъщи. Hairline check. Олеле! Та перука, бе. Той затова си е пуснал дълга коса, ей! Е, това е като боли, бате. Сега ще падне. Да, това ми се случва абсолютно същото през зимата. Бих направил състезание с... Ай, поднесе. Аз не бих. Това какво е, на бензиностанция ли? Е, не виждаш ли? Откъде да знам? What? Oh my god! Бате, тая е презаредила колата. Оле, ле! То пистолета по принцип сам трябва да спре. Ай, тая е прегоряла, брат! Папа, чак през прозореца да го изпратиш. А, ле, ле! Айде, сега ще надере всичко. Ужас, цялото табло, бате. Леле, изпосрай го, виж! Леле, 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 ужас, ужас! Бате, ако ме усере така чакър, като съм в кола, ще... Ехе! Оле, колкото се обездвижили гурки. Чакай там, виж, виж! Тя не ме лечи на бъде! Американска, брат. Да! Виждам, че сложат прозорец. Куди да, брат, само и пинята не оцели. Айде, мечката ще изяде сега огледалото. Ще го щупи. Айде. Дано така да ти вземат твоето огледало. Аха. VR с баба.
Олеле, олеле! Много добре, това пляска се едно ми напиха шамаза. Две, ей. Айде! И го плясна по корема. Аз съм британец. Оу, ще има пляс? Оу, това не беше погъзът. Мирис, ме, до масър. Айде, с Богом вежди. Какво е, или превезме? Не знам. А защо би го направил? Това май е фейк. Не парат косми. Не парат, а. Да, да. Падна по сега. Не, много гадко го изпръсва. Да, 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 фейк е, фейк е, фейк е. Или не е фейк. Май не е фейк. Ей, това са пияниците в Англия. Къде, брат? Видел съм подобно нещо. Опа! Айде! Айде, това беше. Кефи ме как никой не помага. Монстрът ти може така. Леле, ще и се щупят ръцете! Ще и се щупят ръцете! Значи, добре, че не се приби, а само щупи там, каквото щупи, не знам. Нали? Не, мисля, че нямаше да се щупят. Ясно си ги изяда до такава степен. Някакъв път. Каквото и да беше. Когато кучето не ти дава да тръгнеш с кануто. Лечи го с кръпот. Човек, той го издърпа! Тарзан? Да. Между другото, това ми напомня, че в двора ми като малък си бях наслагал тел по скелето, дето е за гроздето. И то нали е такова здраво и човек буквално може да си мина целият двор без да докосвам земята. И бях като Тарзан, много бях запален по катеренето и по тия неща. Аз съм показвал снимки в Инстаграм как съм се катерил по улични лампи, дървета и такива работи. Това спойлери. Че си на други пусния фейк. Да, спойлери е сложен сигурно на гигантска кола, нали? Как си се заклещил в кукла? Ай... Абе жено, ма, отиди отзаде и му го издърпай. Не мога да го извадя. Рип. Бе, хванете копата, бе. А, скараха го. Не знам ти какво ми е бил. Диньо, не се пръсна. Ау! Карма, карма. Направо изби зъбите. Така. Тук има един вариант. Бебе или куче? Бебе. Това е много сладко. Аз между другото не бих измил стъпките. Това ще го хвърля от прозореца, ако ми го направя. Не, аз не бих измил стъпките. Това е много яко. Сладурче. Алелей. Тази ще си избие зъбите. Вижда се как се изплъзва. Ооо, това беше. Няма уста. Какво правиш? Тарзан! Опа! И не ли да ма друг път, айде нека му. Давай, давай, духай, духай, духай. Айде, духай, бе. Та, на тези. Приятна снимка. Майко! Не съм добър. Пак ти е гъртиното ниво. А защо тази тя беше толкова ниска? О, не, виждам го, виждаш и канал. Гледе, горкото моторче. То ще се щупи. Да. А, така в канал. Ако някой ми скочи, така ми капа, ще му щупа майка. Ау. Много си точно. Добре. Учите ти. Айде, футболистката! Много добър флекс. А, така, дано да си няма на телефон в себе си. Ооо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 о
Значи този бъде. Това беше 10 от 10 изстрел. Тази е много хитра. Ама не виждам на къде кара. Айде и сам в тревата. Опаля! Същия проблем е при нея. Корабите от... Това сега ще потъва. 17 век и те не са виждани. Този потъва. Айде подводница. Как може да се удави? Нуке, нуке, нуке! Айкек! Come on! Сега ще падне. Да. Дори не го докосна. Някаква рандом жена сега ще падне в басейна, защото си мисли за много хубава. Look at me, I'm sexy bitch, айде във водата. Едно! Бум! Обратно. Oh! Да. Как ще го държиш към най-ценното си нещо? Добре, тук отстрани не изглежда толкова страшно, но ако бях там, щях да падна и аз. Майко! Аз думай ще стане без рокля. Ти си видиш колко смешно изглежда. Боже! О, не! То няма да мога да го отлепи, бе, човек! Ще може. Да, няма да може. Той подскачаше, иначе нямаше да мръдне. Е така да стартира, по-добре ще му е. Всеки път нещо ме изненадва, а в днешния клип бяха дори повече нещата. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!